Стълбището. Радиофорум на Дарик за идеи с Константин Вълков. В стълбището на Дарик Радио Константин Вълков с вас. Добър ден! Слушате ни от централното студио на Дарик Радио в София. Излъчваме, разбира се, в всички фейсбук страници на Дарик Радио, както и на Дарик БГ. Първият ни гост е министърът на икономиката, господин Богдан Богданов. Здравейте! Здравейте, добро утро. Благодаря за поканата. И аз ви благодаря, че сте тук. Да започнем темата за доходите и за заплатите с заплатите в бордовете на държавните дружества. В това студио преди 2 седмици министъра на финансите Асен Василев изнесе суми, които меко казано бяха стряскащи. Не, че не сме предполагали за такива суми. Знаем до някъде какво значи да си участник в борд. Веднъж месечно, посещения, заседания. Но извън това, какво се случва с заплатите на изпълнителните директори, на членовете на бордовете на тези дружества и как във вашите представи какво трябва да се случва? Първо, аз мога да кажа само от гледна точка Министерство на икономиката, което по чапката на Министерство на икономиката имаме Държавната консолидационна компания, която под себе си има дружества с различна икономическа дейност, много различни като предприятия, брой хора, начин на управление. Някои от тях много активни, други от тях не чак толкова. Това, което видях първите седмици, беше сериозна нужда от анализ на ефективността на всяко едно от тези дружества. Анализ от гледна точка на дори правната структура, как функционира, има ли нужда да е такава. И това беше основната ни задача. В крайна сметка тези дружества, те, въпреки че са към Министерство на икономиката, те са търговски дружества. Те трябва да бъдат управлявани ефективно. Това, което видяхме, е, че имаме една немалка част от дружествата, които в крайна сметка работят години наред на загуба. Натрупали се на загуба, последните 2 години пак са на загуба, но въпреки това заплатите продължаваха да растат. И заплатите бяха едно от основните пера като разходи на тези дружества. След като направихме анализ, се оказа, че освен заплатите, които за мен, и тук трябва да ги разграничим нещата, не говорим за това дали едни заплати са високи. В заплатите, които видяхме ние, въпреки че те са те са били на лимитите по закон, говорим за заплати от над 14 000 лева за изпълнителен директор и член на борда и за член на борда около 4300 средна заплата. Това не са, ако си в частния сектор, това не са крайно високи заплати или необичайни. Но това е за частния сектор. Когато някой идва да работи за държавата, той трябва да живее и с идеята, че няма как в държавата ти да получаваш заплата близка до частния сектор и получих и критики от хора, които ми казаха, ама ние как сега, ако намалим заплатите, ще намерим добри менеджери. Това е валиден аргумент и тук не казваме заплатите да бъдат драстично намалени. Говориме в порядъка на около 50% намаление на заплатите, с което един човек би могъл да живее достойно. Говорим едни достойни заплати, които да бъдат получавани за София, според експертизата, разбира се, и реалните резултати на тези хора. И давам един пример. Дори в частния сектор в Съединените щати в момента, ако погледнем една компания като кажем Microsoft. Сатия Надела за миналата година той е получил, основната му заплата е 2 милиона и половина. Направих се труда да проверя тази сутрин. 2 милиона и половина долара, но за миналата година той е получил общо около 55, които са основно в акции на компанията или при постигнати резултати ти получаваш реално високи заплати. Така че всеки един от тези, да ги наречем менеджери и ръководители на компаниите в България, той би могъл да се преориентира или към частния сектор, където да се доказва и да постига тези възнаграждения, или когато обаче решиш да работиш за държавата, ти трябва да знаеш, че ще получаваш и недостойни възнаграждения. Те няма да са такива като в частния сектор. Всеки един от нас го знае, който от частния сектор специално е започнал да работи за държавата. Но тук има и моралния елемент. Това, че ние в крайна сметка сме дошли с един определен мандат и задачи, поне това са моите разбирания, всеки да си даде един период от време, в който в крайна сметка да се опитаме да направим и нещо за държавата ни. Разбира се,
с разбирането, че заплащанията, които ние сме получавали в частния сектор, няма да ги получаваш. Това всъщност, което беше стряскащо и може би трябва да дадем отговор дори повърхностно да е той. За младите хора, за които си говорихме преди предаването, защото информацията беше поднесена така от Асен Василев и тя е коректна. Заплатите са 2,5 пъти повече от тази на министър-председателя, което не е редно. Заплатите не са свързани с постигнати резултати, което също не е редно, независимо, че не е частен сектор. И трето, как така част от дружествата, които и вие казахте, имат генерирани загуби през годините, но все пак тези заплати така. Тоест, представите на един млад човек, който учи в чужбина или работи в чужбина, и трите неща са абсолютно несъвместими. Точно за това ние го променяме. Няма как да продължи една система да функционира по този начин. И процеса, който започнахме, ние първо стъпаше на един анализ, ние видяхме наистина къде са проблемите и това не е изолиран случай в Министерството на икономиката, аз мога да говоря само за нас. Ситуацията е такава, да, имаме един сериозен брой хора, над 80 човека имаме, които са членове на бордове в момента и в управлението само на държавните дружества, които са под Министерството на икономиката. От тези хора, пак казвам, това са... Тоест 80 души от Министерството на икономиката работят като са членове на... 80 души са членовете на бордовете. Част от тях са представители на държавата, част от тях, но една голяма част изобщо не работят в Министерството на икономиката. Кажем над 90% от тези хора. Това са хора, които са били назначени и те... Това е нормалният начин да функционират, да кажем, едни дружества. Имаш представители на държавата, имаш независими представители в бордовете, но пак въпросът е, трябват ли ни тези бордове? Това ли е юридическата структура на тези дружества? Или да го кажа по този начин. Има много възможности в момента за оптимизация от гледна точка на начина на функциониране на тези дружества. Да, там където нямаме нужда от борд, ние няма да имаме борд. Там където дружествата отдавна са променили своето предназначение, своя основен икономически фокус и са се превърнали в рентиери. Това го видяхме. Отдават едни терени под наем, които са им наследени в годините и така нататък. Те вече не извършват основната си дейност, отдават едни терени под наем, плащат си заплати. Това е неефективно, защото в крайна сметка тези пари трябва да отиват директно в държавата. Те не полагат мениджмънта усилия реално да развиват или да поддържат този тип активи. Така че ние ги ограничаваме. От гледна точка на заплащане пак има позиции дори на ниво изпълнителен директор, които получават 2 пъти повече от министър. Има позиции, какво върви допълнение към тези позиции? Тази оптимизация на разходите какво ще включва? Пак казвам, разговорът вероятно е повърхностен, но е важен, защото той ще обхване структурно доста ешалони, ако мога така да кажа. От представителни разходи, шофьори, коли, какво ли не още. Заплащанията, възнагражденията са едно от първите неща и, както казах, това е едно от основните пера разходни в голяма част от дружествата. Оптимизация по това направление. Второто нещо, което е оптимизация от гледна точка на броя хора. Пак казвам, имаме визия, че в немалка част от дружествата няма нужда от такава численост на хората или съответно такава юридическа структура, която да изисква борд на директорите, така че това също ще бъде оптимизирано. От гледна точка на другите разходи, представителни разходи, това също е един интересен аспект, при който се оказва, че масово те се ползват за различни нужди, тези представителни, те се полагат и на... за лични нужди, някои от тях да кажем, и в бордовете имат представителни разходи, членовете на бордовете, изпълнителните директори, други дружества само към изпълнителните директори, но имахме, да кажем, фрапантни случаи, в които, да кажем, лимита на изпълнителния директор е 20 000 лева на година представителни разходи. И в годината, както знаем и в момента, правени са промени, имаме 3 изпълнителни директори, всеки ползва някакви представителни разходи. В крайна сметка последния, който встъпва декември месец, много интересно, встъпва декември месец член на борд и изпълнителен директор и декември месец за един месец се изхарчват 19 844 лева. За един месец. В месеца, в който си встъпил в длъжност, което пак за мен е ефективно. Само за представителни, като това, което правим в момента е много просто. Първо, членовете на бордовете няма да имат представителни разходи. Те нямат нужда от такива. Както и вие споменахте, те имат регулярни срещи, тяхната функция е съвсем различна. Изпълнителните директори ще имат ограничени представителни разходи и то според
обема и спецификата на работа на дружеството, но лимита ще е 5000 лева. Като тези 5000 лева ще могат да се разходват не както се разходват сега, да се превеждат по сметка на директора или да се дават на ръка и така нататък. Те ще се разходват само с кредитна карта на конкретното дружество. Поименна, с конкретния документ, било то фактура, било то доклад, които са и като изискване. Така че, в крайна сметка, ние да имаме един прозрачен процес. Това е нещо много важно. Прозрачен процес на разходване на средствата. Пак казвам, това не е частния сектор. Ако някой от изпълнителните директори и така нататък смятат, че е много успешен менеджер и може да се развива в това поприще и иска да има свободата да го прави, частният сектор също предоставя много възможности. Всяка за да се развива. Всяка власт не е изкушена да отглежда така наречената удобна администрация. И това част от този процес ли е бил? Може би да. Поне базирайки се на анализа, това, което мога да кажа е, че и при нас направени впечатление, че голяма част от бордовете, вместо да бъдат оптимизирани, намалени там, където има нужда, дори при предишните управляващи, в служебния кабинет те са били дори увеличени на места. Виждаме, че в крайна сметка над 95% от хората са били подменени в бордовете. Така че нашата цел тук е друга. Ние искаме да намалим бройката на представителите там, където е необходимо. Ще се намалят възнагражденията. От другата страна ще заложим ясни цели. И тук ме питахте и вие процеса по преструктуриране. Това беше първата стъпка. Намаляването на разходите. Втората стъпка в момента е управленски капацитет. Хора, които наистина разбират от бизнес, не от само единствено от политика, защото пък другото, което беше интересно, че голяма част от тези бордове са политически представени. Няма нищо лошо. Има много експерти, които също са политици, но това, което искам да кажа, това са търговски дружества. Тук трябва да се абстрахираме от политиката и да гледаме практически. Не мога да кажа защо и как са, но имаме определени така опасения защо и как. Така че управленски капацитет. Нещо, което ще внедрим в момента е система за контрол. Или дружествата ще имат определена система за мониторинг и контрол, която ще дава в реално време информация, финансови показатели, наличности, потоци и така нататък, така че да може в крайна сметка да се добива в реално време представа, защото пък имаме дружества, които така в нарушение на закона 2 години вече нямат примерно годишен финансов отчет, което е също един сериозен проблем. Но пак казвам, това е процес. След като внедрим системата за контрол, която се надявам да стане до януари месец, оттам нататък, от февруари месец, идеята ни е, че ние вече можем да почнем да градим. Да градим от гледна точка на това, че дружествата ще имат вече бизнес програма създадена 24-26 година. Искаме да отворим възможността и в бордовете, и в управлението да влязат млади хора с опит. Ние ще обявим конкурси публично, там където е необходимо това да се случи, ще ги комуникираме публично. Идеята ни тук имаме една кауза, която така аз продължих и от Българска агенция за инвестиции сега насочена към демографията, с идеята да се опитаме да върнем българи с експертиза отвън, които българи в крайна сметка да могат да ни помогнат, както в частните дружества, които имат нужда от подкрепа от страна на Министерството на икономиката в момента, по линия на индустриалните зони, например, да развием индустриалните си зони, да имаме правилния мениджмънт там, така и в публичните предприятия към Министерството на икономиката. Там също имаме нужда от визия и подход. Искаме да покажем, че в крайна сметка тук е икономическият бизнес фокусът трябва да надделява, а не политически. Когато тези предприятия започват да се самоиздържат, започват да генерират добавена стойност, в крайна сметка ние бихме постигнали целите си да гарантираме икономически растеж, да гарантираме една сигурна среда за развитие на младите хора в България и това ми се иска да го комбинираме. Освен подобряване работата в публичните предприятия, да имаме и възможността да отворим вратите на тези предприятия за хора, които наистина имат потенциал, тяхната работа да се следи на конкретен принцип и по конкретен начин. И реалните резултати са това, което ни интересуват нас. Когато това се случи, неминуемо ще дойде разговора за заплатите, за вашата заплата. Според този разговор е нескончаем. Винаги се води с едни примери какви са заплатите в Сингапур, за да привличат топ специалисти, какви са в други европейски столици и така нататък. Държави. Как според вас
в България 2023 година трябва да се определят заплатите на ключови, грубо казано, власти имащи? На министри, на замминистри? Първо, аз мисля, че и заплатите в момента са урегулирани, особено в държавния сектор, по един нормален начин, особено на ниво министерство, заместник министър и така нататък. Те са урегулирани и това са едни заплати, които бих казал, че са достатъчни. Човек да може да живее нормално. Пак казвам, в частния сектор това са заплати, които средно ниво софтуерен специалист в момента получава. Тоест, провокират ли топ специалисти да искат да станат министри? Това е... Ами, по-скоро някой, ако би искал да го направи това нещо, мога да говоря от личен пример, би трябвало да си постави други цели, освен финансовите. Защото е важно, в крайна сметка, ние, ако сме изградили през годините някакъв опит, било то управленски, било то международен и така нататък, искаме да допринесем с нещо за развитието на нашата държава. Искаме да направим нещо смислено нали, синхрон с един екип около нас. Не е нужно финансовата част винаги да е на първо място. И пак, аз това често го сравнявам, говорейки си с колеги, които се включват в моя екип, сравнявам го с обществения дълг, който всеки един от нас по един или по друг начин би бил готов да плати. Да, ние в частния сектор към днешна дата бихме могли да получаваме много повече. Но всеки един от нас смятам, че би могъл да отдели някакво време от своето професионално развитие, 2, 3, 4 години, в които той с една така по-идеална цел да се фокусира върху развитието на държавата ни, на конкретния сектор, в който той разбира, на конкретния проект дори. Едно време нашите родители са били в казарма по една, по две, други по 3 години. Това е бил общественият дълг, който те трябва да платят. Немалка част от тях са строили, немалка част от тях са били лекари и са давали своя принос в конкретната област. И то е било изцяло на доброволчески начала, не е било платено. Някакси това се измести в годините. Ние почнахме да говорим винаги, колко трябва да получим, това ли трябва да ни е заплата? Не. Аз това, което питаме, какво ние можем да дадем днес. Защо младите хора не биха могли, и аз вярвам, че това хич не е така, не биха могли да отделят 2-3 години от своето професионално развитие да направят нещо смислено за нашата държава. Аз наистина вярвам, че има хора и в екипа в момента в Министерството, имаме такива хора, които идват с една конкретна цел. Да направим нещо смислено, да покажем, че това може да стане с експертиза и оттам нататък вече всеки може да прецени своята посока на развитие. Ако иска да се развива в публичната администрация, може да го направи, но по начин, който би бил според рамките на закона, той няма да получава възнагражденията, които получава в частния сектор. Така че който иска да остане морален, да спазва тези принципи, да работи по законовите норми в държавата, няма как да изкарва това, което ще изкара в частния сектор. Пак казвам, ако си добър експерт. Ако имаш други намерения, е лично мнение и начин на работа, което не е приложимо за нас. Какво ще представлява проверката в публичните предприятия и съответните мерки за оздравяване извън заплатите? Пазарен потенциал. Със сигурност имаме компании, които имат страхотен пазарен потенциал. Компании като LB, ВМЗ Сопот, Авионамс, Нити дори, компании, които са доказали своята експертиза във времето, имат определено ноу-хау, имат потенциален сегмент, монтажи дори, компания, която години наред е била асоциирана само с едни да ги наречем злоупотреби, но това е име, което се познава в определени пазари, има потенциал за развитие също от гледна точка на project management, от гледна точка на технологии, които биха били приложими в идните години. Имаме определени идеи, но и въпросът е такъв. След като оптимизираме разходите, преструктурираме компаниите, да видим всъщност кои са пазарните сегменти, в които тези компании могат да растат. Кои са тези сектори, кои са тези сфери, където може да имаме... Ето даваме пример. Ако дадем пример с ВМЗ в момента, което е едно от основните най-големи предприятия в почапката на ДКК, ВМЗ отчита значителен ръст последните години. Разбира се, всички знаем причината за това, но тук въпросът е как можем да задържим този тренд, как можем ние да се фокусираме върху нови технологии, които нови технологии ще бъдат необходими от следващите, да кажем, месеци, години. От един стандарт оборудване
да се фокусираме върху друг, да кажем, натовски стандарт оборудване. На България предстои модернизация. Как може тези предприятия да участват активно в модернизацията на нашата армия? От гледна точка също и на оборудване, муниции и така нататък. Максимално ноу-хау в България. Това са дискусиите, които ние имаме в момента. Резултат от проверките към момента, който бие научи резултат от тези проверки? От кои проверки? От тези проверки на публичните предприятия. Има, да, и всичко, което бие научи, то ще излезе публично, ще го комуникираме и съответно ще сезираме конкретните органи. Това няма как да го скрием. Но не бих искал в момента да навлизам в детайл. Пак казвам, за нас не е целта ние да правим поредните медийни разкрития. Ние ще наложи ли да ги направите? Ние ще ги комуникираме, след което ги подаваме към компетентен орган, ако е належащо да бъде адресирано. Има такива разкрития все пак? Да, има такива, но въпросът е следния. Ние трябва да се фокусираме да градим, а не да комуникираме само едни проблеми. Моят фокус е такъв. Така че от тук нататък пак казвам, там където имаме проблем, ние адресираме компетентните органи и се фокусираме върху това да градим. Защото пак икономическото развитие на България е много важно и аз все повече искам разговора да се върти в тази посока. Как България ще се развива? Какви са инвестициите, които ние искаме да привлечем? Как България може да бъде една държава, която да дава сигурност и предвидимост на бизнеса? Това е дискусията, която трябва да имаме ние. А тези проблеми, които са натрупани в годините, те могат да бъдат решени. Има решение за тях. Така че това по-скоро ми се иска тази дискусия за проблемите да оставим на заден план. Все пак ще излязат тези данни? Очакваме в рамките на следващите няколко седмици ние да имаме данни, които да можем да споделим, както с обществеността, така и с компетентните органи. Това е на база проверките, които вие правите в предприятията под вашата шапка? Да. Тогава в раздел Градеж, как, преди да навлезем в темата с Пловдивския панаир, как вие си представяте реално потенциала на един такъв панаир днес? Всички знаем, или поне тези, които са били в някакъв смисъл и съвременници на успехите на Пловдивския панаир, какво се е случвало, но все пак днес света, начина на правене на търговия, начина на присъствие на този тип панаир е коренно отличен. Във вашата глава какво трябва да представлява един Пловдивски панаир, независимо чия собственост е, независимо кой участва в него? Трябва ли да го има въобще? Това е същината на разговора. През годините много се говореше за Пловдивския панаир и как и справо как всъщност държавата прави една скрита приватизация. Дискусията тук обаче не трябва да опорочава изцяло публично-частните партньорства. Трябва много ясно да го кажем. Ние, като Министерство на икономиката, не сме против това да има публично-частни партньорства. Напротив, това е нормален начин за развитие на определени проекти. Но това, което е проблем в случая е, че едни съоръжения, които са на повече от 100 години, които са били сърцето на българската индустриализация и основния канал за комуникация, за сключване на договори, за бизнес преговори, за представяне на българските иновации. Това е било Пловдивския панаир. И така в целия процес, аз като гражданин съм се интересувал и сега говоря с много хора, които са били в процесите през годините. И голяма част от тях ми казват, как това беше средището на българската икономика. В момента, когато имаше панаир, там се договаряха параметри, там имахме национални щандове. Държавите с гордост идваха да участват тук. Имали сме по 70 до 100 хиляди души посетители на година. Хиляди компании. Това го няма в момента. Ето това е нещото, което аз искам да видя. Не нашите компании да плащат и в момента дори нашите институции да плащат, да участват на изложения международни. Разбира се, това не е нещо лошо. Ние ще го правим, ще продължим да го правим. Но аз искам да видя тези изложения да се случват в България. Искам да видя България и по-специално в Пловдив, там където ние сме създали вече цялата тази инфраструктура. Пловдив е индустриалното сърце на България в момента. Ние нямаме панаир, който би могъл да привлече такъв тип събития, и то не защото нямаме съоръженията, не защото нямаме компаниите, а защото според мен просто не се управлява ефективно. А кога може да има такъв, ако се управлява ефективно?
Този процес би отнел време в момента, тъй като, пак казвам, дори в борбата, в която ние поехме за защита на националния интерес, връщането на акциите на държавата, които са предоставени в Варна. На юни Министерството на икономиката и индустрията заведе иск за собствеността на акциите. Години наред Министерството на икономиката не е било част от целия процес. След като Министерството на икономиката е дарило акциите на община Варна, ние като министерство не сме били част от целия процес. И в този процес, в крайна сметка, тези акции под един или по друг начин трябваше да бъдат апортирани към дружеството Пълдин Туринвест и същевременно едно дружество да придобие мажоритарен дял в Пловдивския панаир, с което да се ограничи значително възможностите на държавата да влияе върху неговото развитие. Това, което ние всъщност направихме, много се говореше на темата, как нищо не можело да се направи, как всичко било свършило, как Пловдивския панаир, това е посоката на неговото развитие. Но се оказа, че има опции. 2 седмици ни отне да направим юридически анализ. Разбира се, работим с едни от най-добрите експерти в България на тази тема. Намерихме 2 конкретни правни възможности. Поискахте спиране. Заведохме дело, поискахме спиране на вписването, възложихме възбрана върху акциите, които в момента и към Централен депозитар са блокирани. Имаме си запор към Централния депозитар. Акциите са блокирани, докато не се реши в крайна сметка изхода от конкретните дела, които ние водим. Но тук пак правният аспект е едната стъпка, която, разбира се, пак казвам, има възможности за защита на националния ни интерес. Ние сме ги поели, но в момента ние мислим за следващите стъпки. Как Пловдивския панаир да започне да функционира по предназначение. И тук ние в Министерството на икономиката имаме пряк интерес панаира да функционира по предназначение, т.е. да върне предишния си капацитет, който, за съжаление, сме го загубили през последните години, натрупвайки над 100 милиона загуба. Но пак тук говорим за неефективно управление. Към момента дори имахме предварителни разговори и намерения от международни организации за съвместно организиране на панаири в България. Имаме идея да разработим една стратегия, която ще представим в рамките на септември месец и в Пловдив, и във Варна на Общински съвет. Аз лично ще отида да представя стратегията, която разработваме в момента за развитие. Пак това е предложение. Ние не трябва да говорим само за проблемите, ние трябва да говорим, разговорът трябва да е там около това къде искаме да видим ние Пловдивския панаир. Кои са онези аспекти, които ние искаме да постигнем в следващите години. Как ние можем да привличаме други държави да участват в България и заедно да организираме такива, не само България да участва на панаири и то, да кажем, в съседни на нас държави. Пак казвам, това няма нищо лошо, но ние имаме една страхотна възможност да привличаме компании в България, да привличаме нов бизнес в България, да дадем възможност на компаниите, които са вече в региона, Пловдив и така нататък, да използват съоръженията, които имаме и пак това се свързва и с растеж, бизнес, 70 000 души на година. Това ще даде един огромен тласък. Но, за съжаление, ние не можем да го видим в момента и основният разговор искаме да е в тази посока. Как ще се развива Пловдивския панаир и как ние няма да загубим този актив, който години наред е бил... Очаквате решение на чисто търговския казус, свързани с търговския регистър и така нататък? Това е съдебен процес. Колко време точно ще отнеме, аз не мога да кажа. Той може да отнеме месеци, може да отнеме години, тук зависи от съда. Но пак казвам, това е процес, който трябва да върви паралелно с развитието на Пловдивския панаир. Ние не трябва да чакаме да завърши този процес. И пак казвам, тук ние нямаме проблем с това, че имаме публично-частно партньорство. То може да бъде продължено, но трябва да бъде продължено по ефективен начин. Панаирът трябва да спре да губи пари, панаирът трябва да почне да привлича нови партньори. И ако този процес се задвижи паралелно, ние ще решаваме и въпроса със собствеността му. Да ви върна към заплатите, но не на бордовете. Повишаването, индексирането на доходите в страната, как влияе на инфлацията? Това е един от основните аспекти, също от гледна точка на икономическо развитие. Много се говори, разбира се, аз го разбирам това, инфлация, повишаване на цените, но целият разговор някъде се
спира до там. И нашите основни притеснения, разбира се, с повишаването на цените, но това, което трябва да разберем е, че до голяма степен България сравнително малко би могла в момента да влияе върху тези пазарни динамики. Ето, виждаме и горивата в момента. Да, повишават се. И те се повишават не заради някаква определена специфика в България, нещо, което ние сме сбъркали. Не, имаме и дерогацията в момента, която много хора и така анализатори казват, брече е дерогацията, да са ни ефтини горивата. Нали, тук също има тема на дискусия, но виждаме, че те се повишават. Това е пазарна динамика. И ние, ако продължим да говорим само за това как можем да контролираме цените така, че да не се повишават, ние ще изгубим основния ни фокус как можем да повишаваме доходите си, така че в крайна сметка ние да стигнем едни средни нива на доход в България, така че хората да не се притесняват, когато, да кажем, бензина поскъпне с 1 или 2%, това да не се отразява значително на техния краен доход и парите, с които разполагат края на месеца, или имаме повишение от 2-3% по линия на хранителните продукти, тъй като в България основната потребителска кошница е това: храната, горива, транспорт и интересно, нали, видяхме, че в това лято в крайна сметка са се повишили пък разходите за забавления, театър, кино и така нататък, което пък е нормално. Логично е, защото тези хора също трябва да получават нормални възнаграждения. Така че въпросът е доходите. Ние трябва да мислим как доходите на хората да нараснат, да стигнат средноевропейски. Това може да стане по няколко начина. Първи начин е повишаване на ефективността. Излезе една интересна статистика от ОИСР, че от 44 държави, които е направен анализа за най-работливите нации. В крайна сметка ние от 44 сме на 27-мо място, 28-мо. Или средно работим около 1600 часа на година. За сравнение, Румъния са 1800, 200 часа повече, което са грубо около 25 дни повече. Това, което искам да кажа тук е, че да, не е само колко работи някой, какво произвежда накрая, но общото наблюдение е, че бихме могли значително да си повишим ефективността. Измести се фокуса в един момент и както в публичния, така и в частния сектор все повече започна да се говори за заплати, колко ни е заплатата, а не колко реално произвеждаме на края на деня, защото ние трябва да знаем, че заплатата е право пропорционална и на това, което една компания би могла да произведе, да продаде, било то тук или навън, като продукт или услуга. Така че колкото по-ефективни сме ние като индивиди, като експерти в нашата област, допринасяме за развитието, било то на публичния и частния сектор, толкова вероятността ние да си повишим доходите става по-голяма. Но, да, аз ви разбирам. Ясно е, че инфлацията се движи от външни фактори, като енергийната криза, като войната, като натрупаните дисбаланси, заради дългото поддържане на ниски лихви на централните банки и какво ли още не. Какво обаче все пак, кои са адекватните национални мерки, които правителството сега може да предприема с борбата с инфлацията, защото инфлацията е важна за това, което очакваме да се случи в началото на 2025 година. Това, което виждаме в момента е, че инфлацията постепенно намаля през 2023 година, но повечето от мерките, които са насочени към инфлация, те са основно върху финансовия ресурс. И инфлацията тя беше един очакван резултат и от антиковид мерките, и от войната. Беше подхранена от щедрите енергийни сериозно. Енергийни помощи, които в крайна сметка тук не говорим само за тези нека да не ги наричаме помощи, но тази подкрепа, която беше насочена към бизнеса. Компенсациите за бизнеса не са антиинфлационна мярка. Не са антиинфлационна мярка, но помогна на определени бизнеси да бъдат по-конкурентоспособни. Което няма нищо лошо. Въпросът тук е, че тези инфлационни процеси, пак казвам, те са придадени. Те не са нещо, което България като изолиран случай може да контролира. Това, което ние можем да направим, за да се борим с инфлацията, от една страна е да се опитаме да произвеждаме повече тук. Това значи ли стимули за родното производство? Ама разбира се, това е нещо много важно, защото в крайна сметка ние няма как да очакваме, че цените на определени продукти ще намалеят тогава, когато 70-80% от тях са вносни. И тогава инфлацията много по-пряко ни влияе.
транспортните разходи са по-скъпи. Ето една от основните мерки, да ги кажем дори антиинфлационни, борбата и основният приоритет на правителството, Шенген и еврозоната. Това е нещо, което пряко ще повлияе. Шенген, от една страна, облегчаване на логистиката, по-бързи доставки на едни продукти от България, на нашите компании, от България към Централна и Западна Европа, ускорени доставки на суровини и материали, по-лесно пътуване на хората извън граница. Няма да чакаме по 4-5 часа на границата. Всичките тези процеси пряко биха повлияли върху икономическото развитие на страната ни и така нататък. Еврозоната по същия начин. Хората трябва да знаят, че в крайна сметка сигурността, която би дала на България от гледна точка сигурност, предвидимост, от гледна точка достъп до финансов ресурс, от гледна точка нови инвестиции, това веднага ще повлияе на процесите, които се случват в държавата ни, пак не само антиинфлационни, но също така и за повишаване на доходите на хората. Това, което очакваме обаче, към края на годината да имаме едноцифрен инфлация. Сега нивата, които очакваме, може би няма да бъдат постигнати толкова бързо, ще отнеме време, но виждаме, че това е проблем и в Европа, и в САЩ, и в Не е ли проблем това, че потребителската кошница в България, по която се мери инфлацията, една много голяма част от нея е свързана с храни, съвсем очевидно при повишаване на доходите, консумацията се повишава и така нататък. Ето сега националната статистика обаче пък отчете годишна инфлация, измерена чрез индекса потребителски цени за юли 2023 година, за миналия месец, прямо юли 2022 година, в размер на 8,5%. И това е първото повишение на годишна инфлация спрямо този хармонизиран индекс на потребителски цени от септември 2022 година. Това в някакъв смисъл е опасно за процеса на България за приемане в еврозоната. Да, и пак казвам, инфлацията, като инфлация, ние не бихме могли изцяло да я контролираме. Ние сме един малък пазар, сравнение с динамиката, която се случва в Европа. Ние сме пряко свързани с динамиката в Европа. Виждаме, че намалява износа в момента. Положителното обаче тук е, че запазваме ръста на инвестициите. Даже за последните 6 месеца ние виждаме почти удвояване на резултатите от 2022, защото пак едната от мерките за борба с инфлацията са инвестиции, свеж ресурс. Тук също се полага доста усилия от Министерството на икономиката. Свеж ресурс също трябва да бъде освободен по плана за възстановяване, устойчивост и фонда за справедлив преход. Това също е пряка антиинфлационна мярка. Този свеж ресурс да бъде освободен сега, този свеж ресурс да влезе в бизнеса сега, за да може ние си повишим нашата ефективност. За съжаление, доста от процесите бяха забавени. В момента приоритет на правителството е да наваксаме това забавяне, парите да влязат по най-бързия начин в икономиката, но пак не е единствения аспект инфлацията, в който ние трябва да се фокусираме. Повишаването на доходите е нещо много важно, което трябва да остане като ключов приоритет. Все пак, наистина това трябва да го обясните, защото за всички е ясно, че когато има ръст на доходите, когато се вдигат пенсиите също така, когато минималната заплата се вдига, ако щете, то това провокира повече потребление, както казахме, оттам и по-високи цени. И извода, който хората могат да направят, че едва ли не бюджетът провокира инфлацията. Тоест, говорейки за повишаване на доходите, какъв наистина е риска да имаме по-висока инфлация? Пак инфлацията не е породена само от търсенето и от предлагането, въпреки че това е един от основните фокуси. В момента инфлацията е придадена, както и с вас вече го отчетохме, и от сериозните стимули около COVID, и от войната в момента. Но всички мерки, които се взимат и на ниво Европа, и на ниво България, повишаване на лихвите, финансовия ресурс става все по-скъп. Това са реалните антиинфлационни мерки, които ще повлияят в момента икономиката да се успокои, търсенето да се успокои
и да влезем в един по-нормален процес. Виждаме в Европа има държави, които вече са в рецесия, което пък повлиява на експорта на България. Така че то няма, как да кажа, такива меки мерки, с които бихме могли да се справим в тази ситуация. Мерките са такива. Трябва да ограничим наличието на пари в обращение, чрез повишаване на лихвите. След като намалее потреблението от тази гледна точка, се очаква успокоение. Виждаме го и това и в потребителските цени и така нататък, но пазарът е много динамичен в момента. Горивата, както виждаме, ето това е един от примерите. Повишиха се горивата юли-август, видяхме го, но това не е изолиран случай за 23-та година. Това се случва всяка година. Имаме огромно търсене в момента на горива. Тук аспекта търсене-предлагане влияе пряко на цените. Имаме търсене повишено, не само защото хората лято пътуват повече. Имаме засилена активност от към, да кажем, производители, земеделие, събираме в момента реколтите, нужни са повече горива, нормално е, имаме ръст. Когато се успокои търсенето в един момент, нормално е цените да паднат. Но пак не може да е изолиран случай, ние да кажем, окей, само ако паднат цените тук, ще повлияе така на инфлация. Трябва да го гледаме по-мащабно. Инфлацията как влияе на инвеститорите? Анализатори казват, че инвеститорите заради инфлацията логично търсят различни възможности да защитят спестяванията си, например. Тоест, какви са очакванията ви при евентуален ръст или запазване на тези нива на инфлацията, това да повлияе на бъдещи инвеститори в България? Чисто пазарно, когато имаме висока инфлация, когато имаме сет от антиинфлационни мерки, които са приложени, нормално е да се охлади инвестиционния ентусиазъм. Това е нормално, защото първо финансовият ти ресурс е по-скъп. Второто, което е изпълнението на един инвестиционен проект, вече изисква по-значителен ресурс. И тук виждаме инвеститорите да бъдат много по-предпазливи от гледна точка техните инвестиционни намерения. От друга страна обаче това, което виждаме е, че това дава едни възможности. Имаме определени сектори, които са с така гарантирани пазари. Все пак и кажем, като пример сектор услуги, който е основният, разбира се, в България, около 70%. Той не чак толкова пряко би бил повлиян от инфлационните процеси, въпреки че намаляха услугите като експорт в момента, но това, което искам да кажа е, че сравнение с производството, в което ти имаш суровини, имаш транспорт, имаш разходи за преработка на конкретните суровини, в сектор услуги, който е основният в България, той би бил, да кажем, по-защитен от гледна точка на такива резки движения. Разбира се, това, което е важно е, че компаниите могат да намерят в България в момента надежден партньор от гледна точка предвидимост. Разбира се, много неща трябва да свършим, за да може компаниите не само да видят, но и да ни повярват, че ние сме готови да бъдем една прозрачна държава с едни работещи закони и една работеща съдебна система. Там много трябва да работим, защото това са основните притеснения на инвеститорите. Предвидимост от гледна точка на политическата ориентация, принадлежност и така нататък на България. И фокусът къде искаме ние да се развиваме като държава. Защото пак имаше определени сектори, които казахме не, ние тези сектори, давам пример да кажем с един сектор, който от 2017 година ние сме казали, че не ни интересува. Това е сектора производство на батерии, технологии за електромобилност, технологии за съхранение на енергия. Тогава се създава този Европейски алианс за батерии, в който в крайна сметка 2017 година България е казала, нас не ни е приоритет. За моя радост успяхме да включим България чрез Българска агенция за инвестиции април месец. И ето един пример. Ние сме казали, това не е приоритет за нашата държава, въпреки че имаме абсолютно всички предпоставки ние да бъдем основен играч в Европа в този сегмент. От суровината, от медта, която България е един от големите производители, износители в региона, до обработката, до това, че ние имаме едни от най-добрите инженери, мога да кажа, електроника, силова електроника, микроелектроника в България. Имаме
електроенергията, която е необходима да се произвежда такъв тип технологии. Ние сме казали, не, за нас това не е важно, но това, което пък видяхме е, че държави, които са се ориентирали в целия този процес много по-рано, държави като Унгария, като Полша, в крайна сметка са успяли да привлекат милиарди инвестиции. И това е пример с Унгария. И Унгария само за последната година са привлякли над 10 милиарда инвестиции само в този сектор. И много често на мен ми се задаваше въпроса, кога в България ще дойде такъв инвеститор? Защо в България не идва? Това е кумулативен процес. Ние няма как да искаме един инвеститор да дойде от днес за утре, защото някой, така да кажем, е бил много активен от към търговски подход и му е в добрия смисъл продал една идея той да бъде тук. Това е последователен процес. И ние ще видим тези големи инвестиции в България от такъв мащаб, когато ние всички си дадем ясната представа, че това е важно за България. Имаме ключовите сектори, знаем какво искаме, развиваме си индустриалните терени, което е основен приоритет в момента на Министерството на икономиката, ние да подготвим и подходящи индустриални терени, които отговарят на изискванията, да бъдат подготвени целенасочено за конкретна индустрия, хората, които са необходими да бъдат подготвени да работят там в тесен синхрон община, индустриална зона, държава. Само по този начин ние може да повишим шансовете си да привлечем такъв калибър инвеститор. Но въпреки всичко, ние не трябва да сме черногледи. България и в момента привлича едни страхотни компании. Да, нямаме милиарден проект, но само мога да дам пример в последните месеци. Имаме компании, които обявиха своите инвестиции в България. Инвестиции кумулативно приблизително над 100 милиона евро. И компания, която обяви, че само в следващите 5 години ще инвестира над 300 милиона лева в България. И това са поредни инвестиции вече на тази група. Металообработване, автомобилна индустрия, електроника, софтуер за автономни автомобили, развойни центрове. Миналата година имахме много интересни случаи с компания, като давам ги просто за пример. Intuitive Surgical, които са компанията, произвеждаща роботите Da Vinci. Високотехнологично производство в Първомай. Това са добрите примери, които ние трябва да даваме. България може да предлага и привлича такъв калибър инвестиции и ние не трябва да сме крайно черногледи, как в България нищо не става и разбирате ли в Румъния или в Унгария всичко било перфектно. Ние трябва да показваме тези добри примери и да знаем, че само когато институциите заработят заедно, само когато ние приоритизираме такъв калибър инвеститори и се отнасяме към тях с необходимото уважение и професионализъм, тогава те ще дойдат в България, тогава те ще инвестират дългосрочно. И пак компаниите, които в момента са в България, които в момента са така движещата сила на нашата икономика. Това е най-добрият маркетинг, който ние можем да имаме. Трябва да се грижим за тези компании и тези компании ще са нашия основен фактор, който ще привлича нови инвестиции. Преди обаче да стигнем, тъй като засегнахте две важни теми, и Румъния, и развитието на индустриалните зони, само един въпрос, свързан с еврото и с инфлацията, да затворим тази тема. Възможно ли е да се развива от определени групи конспиративна и сценарии или концепция за завишаване изкуствено на цените, ръст на инфлацията и чао еврозона? Нямам преки наблюдения върху такъв тип конспиративни теории. По-скоро, това, което аз наистина вярвам, е, че има едно общо неразбиране и страх около това какво е еврозоната, защо ни трябва в момента. И пак много ясно трябва да подчертаем. Еврозоната ще даде една сигурност и на инвеститорите към България, една предвидимост, ще даде един по-добър контрол от гледна точка финансово разходване. Няма да виждаме случаи като КТБ, защото вече контролът финансовия ще е доста по-завишен. И в крайна сметка ние трябва да кажем нещо много важно. Ние сме във валутен борд. Години наред. Българския лев е пряко свързан към еврото. Курсът е фиксиран. Ние и в момента сме пряко свързани към еврото. Това, че не го използваме като единна валута с нашите европейски партньори и не сме завършили нашия процес на европейска интеграция, е нещо, което пак не би било толкова драстично с оглед на това, че години наред
нашата валута в момента е свързана към еврото. Така че хората трябва да са спокойни, че това ще подобри начин им на живот. Ще има една много ясна информационна кампания, която ще се води от Министерство на финансите, от БНБ, за да можем в крайна сметка ние да убедим обществото, че това е нещо добро за всички нас. А такива примери в Европа има вече много. Ние можем да видим само последния с Хърватия. Като става дума за градеж обаче, как да подходим? Едното схващане е, че България изостава от съседните страни и Румъния се дава за пример за адекватно развитие. През пролета на тази година, помните, мисля, че беше в края на март или началото на април, онези, които наблюдаваха процесите, дори те бяха изненадани от новината, че Румъния изпреварва Гърция, че доконва Португалия по брутен вътрешен продукт на човек от населението. До каква степен запазената ни марка корупция и румънската запазена марка, че там има върховенство на закона, са част от причините за добрите постижения на Румъния, или до някъде неудовлетвореността от развитието на индустриалните зони в България и тяхната неподготвеност е фактор за това инвестиции да отиват в Румъния? Това е причината. И двата аспекта имат своята истина. От една страна, корупцията, работещата съдебна система са ключови фактори за това България да се развива. Няма как ние да се развиваме като държава, ако ние не се справим с тези проблеми. Положителното. Тези проблеми зависят от нас. И ние не само трябва да приемем ни закони, защото това е един процес. Законът е едно нещо. Ние трябва да видим реални случаи, в които хора, които са злоупотребили с обществен ресурс, с европейски ресурс, злоупотребили с служебното си положение. Тези хора трябва да си понесат отговорността. И тук трябва да има ясно разделение на властите. Ние дори в момента давам един пример от Министерството на икономиката. Няма как. Ние сме свършили работата. Експертите в Министерството, компетентните органи, като Сметна палата, АДФИ, са свършили работата. И има едни материали, които са подадени към компетентните органи преди 2 години. И няма резултат. След като ние 2 години нямаме резултат, проблемите обаче продължават да се акумулират. От една страна ние нямаме хора, които да си поели отговорността за това нещо. От другата страна обаче проблемите продължават. И обществото няма как да ни се довери като институции, когато ние нямаме примери, в които ние сме си довършили работата от начало до край. Така че изключително важно е да имаме работеща съдебна система, правилните закони, които да позволяват тази съдебна система да е ефективна. Но и механизмите, които да намалят възможностите за кражби и злоупотреби. Защото пак много хора го казват, ще си приемем законите, от тук нататък всичко е окей. Не, няма да стане така. Закона ще го има, ефективно трябва да работи съдебната ни система, но във всяко едно ведомство, всеки един ресор, ние трябва да мислим как да намалим възможностите за кражби и злоупотреби. И давам пример с Министерството на икономиката, нещо, което аз започнах в Българска агенция за инвестиции, сега ще го довърша в Министерството на икономиката, е създаването на един инвестиционен портал, в който в крайна сметка ние искаме да дадем реална възможност на инвеститорите, които влизат в България и тези, които вече са тук, да могат в реално време те да наблюдават целият процес по сертификация на техния проект, така че те да получат достъп до държавно финансиране, помощ и така нататък, насърчителни мерки. Те да могат директно да стигнат до терените, които се предлагат в България. Терените обаче, като казвате, има ли неподготвеност в част от индустриалните зони? Реално връщат ли се инвеститори заради това, че няма как индустриалната зона бързо да ги подслони, грубо казано? Има такъв аспект, да. Ние, колкото и да си говорим, че имаме подготвени терени, всъщност се оказа, че ние нямаме такива. Да, на някои локации в България такива има. Да, някои зони са се развивали във времето сравнително по-добре от други. Но общата картина е, че ние първо нямаме подготвени терени, нямаме специализирани индустриални зони. Кои са зоните всъщност? Каква е общата картина?
Общата картина е следната. От една страна имаме държавните зони, които се управляват от Национална компания индустриални зони. От другата страна имаме различен тип частни терени или публично-частни партньорства. Тези зони обаче пак тук липсва обща стратегия. Държавата ни къде, в какъв регион, как развива конкретен терен. Добър пример тук е Доброславци, който всъщност ние в Българска агенция за инвестиции тогава бяхме основния катализатор на процеса около Доброславци, за да се структурира като индустриален терен, фокусиран върху автомобилна индустрия, с конкретната инфраструктура за автомобилната индустрия, която е необходима, с конкретната експертиза, която ние трябва да подготвим, за да влезе там. Ето да ми примера как нещата се акумулират. Ние, подписвайки меморандума за включването на България към Европейския алианс за батерии с Inno Energy, Европейски алианс за батерии през април, едно от основните неща е центрове за обучение и преквалификация на кадри, които всъщност да бъдат насочени към индустриалните зони. Давам пример в момента и по линия на Фонда за справедлив преход. Стара Загора. Там също имаме един терен, който започваме да го развиваме в момента, който е в Държавната консолидационна компания. Пак фокус върху предприятия с енергоемки предприятия, с производства, които изискват по-голям брой хора, защото ние трябва да създадем нови работни места. Вече имаме такива инвестиционни намерения за региона. Така че ние няма как да очакваме, че един инвеститор, който в момента влиза в България и както е било до сега, ние действаме в общи линии адхок. Идва инвеститора, разбираме какво му трябва, тепърва му изграждаме инфраструктура, тепърва му изграждаме структурата, така че той да може да започне да си подготви, да си набавя кадри. Това нещо не работи. Този процес се отнема от 2-3 години, зависимост от инвестиционния цикъл, зависимост от терена. Ако пък трябва да сменяме предназначението на земята, от да кажем земеделска, което го има в индустриална, това пък вече забавя значително процеса. Така че ние тук искаме да имаме готови терени, в които идвайки инвеститора в България, той до 6 месеца да може да завърши цикъла по планиране, разрешителни за строеж и той да започне реално да изпълнява този свой проект, след което период, в зависимост от инвестиционния цикъл, между 6 и 18 месеца той да може да завърши конкретен инвестиционен проект, да започне да плаща данъци в държавата ни, осигуровки и така. Разбираме. Последно, пример, възможно най-конкретен за предстоящ инвеститор, който очаквате до края на годината. Сфера, сума, име. Да завършим по този начин. Име не можем да споделим и аз тук подчертавам, че в крайна сметка ние трябва да задържим и един професионален тон на комуникация, така че ние запазваме конфиденциално за инвеститорите, с които работим, но това, което мога да кажа е сферата. Виждаме значителен интерес в момента около компании, които са насочени към електромобилност. Това е основен тренд в Европа. Имаме едно направление, в което аз наистина вярвам, че България може да стане европейски център, а това са производство на системи за съхранение на енергия, цялостни системи. Така че тук водим вече разговори с инвеститори, които произвеждат определени компоненти за тези системи. Маркирали сме конкретни терени, така че част от компаниите, да бъда по-конкретен, са в сектор производство на батерии за автомобилна индустрия и съхранение на енергия. Част от компаниите са софтуер за автомобилна индустрия, автономни автомобили, но виждаме също така и голям интерес от гледна точка на компании, с които заедно можем да развиваме логистични центрове в България. И тук ние едно от нещата, които целим е в част от зоните, които се управляват от Национална компания индустриални зони, да бъдат изградени и структурирани под форма на публично-частни партньорства, от гледна точка и скоростта, с която искаме да ги развиваме. Няма нужда ние сами да се справяме, а можем да го направим с партньори. Такива примери в Европа има много, в които в крайна сметка държавата си партнира с определен доказал се оператор или инвеститор в индустриални терени, в които в крайна сметка ние заедно да можем да изградим една инфраструктура, една експертиза и много по-бързо тези инвестиционни проекти да станат реалност. Стълбището на Дарик Радио, форум за идеи, който слушате всяка събота. Първият ни гост Богдан Богданов, министър на